Сандански е най-слънчевият български град. Не само защото слънчевите часове тук са най-много за страната, над 2500 годишно, но и заради хората. В Сандански, например, никой не заключва вратите на дома си. Градът съществува още от Омирово време, късната бронзова епоха, и от тогава до днес неговите жители не са го напускали. Легендите разказват, че в околностите на днешния Сандански е живял и Спартак, водачът на най-голямото въстание в Римската империя. Първите заселници са привлечени тук от мекия климат и лековитите минерални извори. Най-много следи са оставили от 4 и 5 век. Това са 4 базилики, голяма кръгла сграда, най-вероятно цистерна за вода, от която са черпили гражданите, и няколко жилищни постройки, които са разкрити до сега. От тогава са и великолепните мозайки, които притежава град Сандански, стенописи и надгробна пластика. Самият археологически музей е построен върху античните основи на раннохристиянска сграда. В света има само няколко музеи с подобна архитектура. Зад музея преди 15 години е открита още една базилика, която археолозите датират от 4 или 5 век. 3 пъти са местили градския водопровод, за да я разкопаят изцяло. Уникалното на тази базилика е, че тя е най-добре запазената в страната. Една от външните й стени, например, е висока около 15 метра, така както е била и при изграждането й. Запазени са и цели колони и техните капители. Колоната зад мен е била на абсолютно същото място и в края на 4 век. Археолозите я намират съборена и предполагат, че нейният капител е под днешната улица. Сандански има славата на най-добрата естествена лечебница на бронхиална астма в Европа. Белодробни и двигателни заболявания се лекуват както в санаториума в квартал Смилово над града, така и в многото частни хотели. За съжаление, още не можем да намерим антична баня или нещо, което е обязателно градът е разполагал с такива още от римско време. Температурата на лековитата вода е от 33 до 83 градуса. Сандански е предпочитано място за почивка не само от българи, но и от много гърци, шведи и финландци, които идват предимно през пролетта и есента. Въпреки че лекарите препоръчват курорта именно през тези месеци, възможностите за туризъм тук са целогодишни. Една от забележителностите е градския парк. На около 400 декара има над 200 средиземноморски растителни видове. Там се намира и изкуственото езеро с водни колела и лодки. Паркът е създаден след като българските войски от Първата световна война сформират на това място своя щаб. Един от свидетелите на историята на Сандански е този чинар. Той е на повече от 500 години и е висок 23 метра. На 15 минути с кола от античния Сандански се намира Възрожденския мелник. С приближаването към най-малкия град в България се забелязва, че целият път е посипан с бял пясък. Така прочутите мелнишки пирамиди ни посрещат още преди да сме ги видяли. С течение на хилядолетия, на площ от 17 квадратни километра, ерозията е изваяла един необикновен свят от сиво-бели плиоценски пясъци, примесени с глина. Мелнишкото вино е било търсен коректив за трапезата на египетските фараони. А сега, ако си помним, че Тутанкамон е един последните фараони, 1500 години преди новата ера, може да си представите колко стар е добрият стар мелник. Всяка от 100 възрожденски къщи в Мелник има своя изба. В миналото градът е бил важен търговски център, най-вече заради виното. Къщите са били около 3500, а магазините и дюкяните около 350. Най-голямата изба днес е в Кордополовата къща. Строена е повече от 10 години, а пясъкът, който е изкопан за да се оформят коридорите й, е използван за построяването на къщата. Температурата в помещенията на избата е постоянна – от 7 до 9 градуса. Колко е голяма избата? Целият обход е около 200 метра някъде. Вътре се е съхранявало виното и съответно вече после се изнася. Днес дългите коридори са празни, защото се произвежда малко вино и то се изкупува веднага или се използва за дегустация на гостите в къщата. В миналото тук е имало от 250 до 300 тона вино, част от което се изнасяло за Централна и Западна Европа. Като дойдат вече тия винни търговци, които са идвали тук, отсядат горе за сключване на самата сделка, тайника горе, където е доверен човек на чорбаджията, влиза вътре и слуша. При неговото отсъствие той слуша всичко, целият разговор и съответно вече
вече по стълбичките нагоре, качва се, слиза надолу и казва на черводжия за какво става въпрос. След сключването на сделката, договорите са се подписвали в стаята за гости. По време на турското робство, собственикът на къщата Манол Кордополов е обяснявал на турците, че прозорците на тази стая гледат към 4 посоки на света. Всъщност, между християните се е знаело, че това са 4 страни на кръста. Докато собственика на Кордополовата къща е черпел бейовете и околийския управител с коняк от този килер, Яне Сандански е бил скрит тук отзад и е слушал техните разговори. Най-старата запазена къща в България също е в Мелник. В болярската къща, разположена над града, през 12 век е живял деспот Алексислав, сестрин син на Калоян. Според жителите на Мелник, многовековната болярска къща е била обитавана непрекъснато почти до началото на 20 век. Легендите за Мелник твърдят, че преди 1000 години градът е бил наричан Вторият Ерусалим. Това е най-вече заради големия брой християнски постройки – 77 църкви и 5 манастира.